Добър ден! Благодаря за поканата да участвам в днешната научна конференция и съм така с особена радост подхождам към темите, защото те са много актуални, много злободневни и разбира се съгласявам с това, че ние имаме редкия шанс да сме свидетели на една такава еволюционност в вирусологията и в развитието и на коронавируса, обаче това от икономическа гледна точка ни струва скъпо. И ще се опитам да изложа защо. Когато започнаха нещата, свързани с кризата, коронавируса, беше, спомням си, 13 март, петък тази година, когато всъщност се обяви, че ние трябва да влеземе в една извънредна ситуация, извънредна обстановка, извънредно положение. В началото хората не разбраха точно какво ще стане, как ще се организира живота от тук нататък. Обаче, много бързо, всъщност, всички осъзнахме, че сме възпрепятствани от своето свободно движение, от това да отидем на работа, от възможността да си вършим свободно ежедневните неща и просто стоейки в къщи едва ли беше най-успешният вариант за по-голямата част от хората. Да, има индустрии, които за последните 6 месеца всъщност се представиха отлично високотехнологичните, които са свързани с home office, с distance work, от разстояние и така нататък, но в голямата си част традиционните индустрии и традиционния начин на работа пострада. Така че не е очудващо, че се отчета рязко увеличение на безработицата. Значителна част от икономическите субекти и фирми изпитват големи затруднения. Застрашени са от фалит, даже вече някои фалираха. Така, в България в началото, докато се усетим като че ли, не се направиха някои необходими такива директни плащания към хората, безвъзмездни, както се казват, така както направиха в някои от западноевропейски държави, така че да се смекчи този рязък удар, който се получи в началото. Сега, дадоха се мерки за подкрепа на бизнеса и на гражданите. В по-голямата си част обаче те са в кредитни взаимоотношения, в някакъв вид дългови инструменти, които са с облегчени условия, които имат разсрочване с ниски лихви и така нататък или без лихви, но в крайна сметка това са дългови взаимоотношения, кредити, които така или иначе трябва да се връщат един ден, като отмине този труден период. И всъщност това, което стана миналия месец е, че до 30 септември беше срока, в който можеха фирмите и гражданите да кандидатстват за разсрочване на плащанията по техните кредити. И този срок приключи, дори и сега някой да иска не може да кандидатства, като се определи за тези, които вече са кандидатствали преди 30 септември и са одобрени, крайният срок за удължаване на този гратисен период да бъде до 31 март 2021 година. Така че имаме все още, да кажем, по-малко от 6 месеца, в който да не плащаме лихви, главници, да отсрочваме и така нататък кредитни задължения, но след това ще се прецени дали този срок ще се удължава или вече ще се смята, че по-голямата част от фирмите и гражданите са в състояние да си влязат в ролята на редовни платци. Мярката 60/40 към днешна дата я отчитаме, че е успешна, свършила е работа, обаче в началото тръгна бавно. Тръгна с закъснял период. Законодателно включително се доработи тази мярка, така че да заприлича повече на мярката 60/40 в Германия. Защото всъщност това е държавата, от която тръгва този опит и ние го взаимстваме. Така че към края на годината чак ще имаме възможност да оценим дали наистина сме изпълнили целите, които са заложени за обхвата на тази мярка и за спасяване на фирмите и спасяване на колкото се може повече работни места. Като цяло
и към момента по проучвания и на работодателските организации, и на синдикатите, все още към гражданите и бизнеса не е достигнал достатъчно финансов ресурс. Т.е. има какво още да се разпредели и да се увеличи като подкрепа. Сега, без да съм негативен, нали, просто като проследиме развитието на ситуацията, ние ще видим, че и заради безработицата, и заради стагнацията в икономиката, изразена в една рецесия, която имаме в момента, ще се наложи актуализация на бюджета и то вече се направи за тази година 2020. Сега се обсъжда бюджета за 2021 година, където естествено трябва да се вземе в предвид това, че примерно може да намалеят осигурителните вноски и да трябва допълнително държавна подкрепа за осигурителните системи за здраве и за пенсия, да се наложи също допълнителна държавна подкрепа от Централен републикански бюджет заради намалени данъчни постъпления също, приходи от преки и косвени данъци. За сезонните работници една малка част все пак успяха от тях пак да отидат в Западна Европа и да работят, но като цяло хората, които се върнаха от чужбина, в по-голямата си част все още са в България. За добро или за лошо, но те продължават да са тук. Те допълнително също тежат на системите, защото когато не ги е имало и са били в чужбина и са се осигурявали там и са плащали там данъци, са били грижа на други социални системи, сега са грижа на българските. Да, за брутния вътрешен продукт, в момента каквато и прогноза да се направи, нарочно не исках да слагам числа, може да се окаже, че тя е предпоследна и погрешна, затова защото включително Българска народна банка излезе с 5,5% спад на брутния вътрешен продукт за тази година. После сега виждаме в документите на правителството, че се очаква не повече от 3,5% спад на годишна база. Други международни институции дават различни също оценки, Световна банка, Международен валутен фонд, Европейска банка за възстановяване и развитие, но прибързано ще е дори и сега, вече когато сме в последното 3 месече на годината, когато обикновено иначе при нормални други условия и години сме можели да кажем колко ще бъде брутният вътрешен продукт в края на годината, сега е доста рисковано да излезем с каквито и да е прогнози. Общото се получава ефекта на доминото. Имаме 3 основни източници за пари, които да влизат в държавата. Това са износа, който все още не се е възстановил, тъй като основният ни износ е към държавите от еврозоната, от Западна Европа. Те още не са се възстановили, така че да можем и ние да си увеличим износа към тях. Чуждите инвестиции доста малко са на фона на цялата ситуация. В целия свят се изпитва затруднение за привличане на преки инвестиции. Тук доста колеги опонират и казват, да, но пък лихвите са ниски, има достъпен паричен ресурс, защо тогава той не се превръща в инвестиции? Ето, тази несигурност, включително от здравната картина, дали ще има втора вълна, дали ще има второ затваряне, макар и частично или по-малко, възпира инвеститорите да направят някакви по-дългосрочни планове и да инвестират, въпреки че лихвите са ниски. И другото, което намаля, са паричните преводи на българите, работещи в чужбина. Тоест, пак казвам, една част от хората, които бяха в чужбина, се върнаха в България и не са заминали пак. Друга част, която все още пребивават в чужбина, имат по-малки възможности и изпращат по-малко пари тук. А това не беше никак малък ресурс, той беше над 1 милиард евро годишно. И влизаше в оборот в българската икономика. Това беше много положително за българското потребление. Сега ние се лишаваме повече от 2 пъти по-малко от тези пари. И пак казвам, населението по-малко купува, фирмите намаляват производството, бизнеса няма достатъчно поръчки. Като цяло потреблението е в застой. Потреблението на масови хранителни стоки не толкова, даже напротив, там се отчете по времето на карантината, че има ръст, т.е. хората продължиха да консумират дори и повече храна, когато си останаха вкъщи. Обаче, други стоки, включително и такива с инвестиционна цел, пострадаха доста. И ние сега виждаме, примерно на пазара на автомобили. За края на септември тази година
България реализира най-големия спад в продажбата на нови автомобили в Европейския съюз. Почти 28% надолу. И това се вижда. За автомобилите втора употреба, които са по-масовия вид търговия, нали, на автомобили в България, там нямаме данни, но не е толкова трудно да забележим, че автокъщите са пълни с автомобили и всички се оплакват, че имат малко продажби или нямат продажби. Тоест хората не се решават да си сменят автомобила, искат да изчакат, дори да имат пари, се въздържат от потребление. Може би това е по-правилният термин. Ние в момента се въздържаме от потребление, можем да го направим, но предпочитаме да изчакаме друг някакъв по-добър период. За недвижимите имоти все още нямаме информация, но твърде вероятно и там нещата да се развият по подобен начин, т.е. да има по-малко търсене. В крайна сметка София не е единственият критерий за пазара на недвижими имоти в България, тъй като в София по обяснени причини идват много хора от цялата територия и винаги е имало сравнително високо ниво на търсенето. Но дори и в София може да има задържане на търсене на имоти и на наеми и така нататък, а в по-малките населени места вече се усеща липсата на търсене и липсата на сделки на пазара на недвижими имоти. Какво трябва да се направи? Като цяло да се увеличи помощта към домакинствата и към бизнеса, разбира се, ако е възможно и ако имаме достатъчно финансова възможност като държава да подпомагаме в по-голямата си част безвъзмездно. Да, има много колеги, които казват, ама то не е хубаво така да приучваме хората да получават помощи и нали, допълнителни добавки. Да, но сегашната ситуация е безпрецедентна в общи линии. Не сме имали такава ситуация. Аз поне не помня последните 30 години. Тя по някакви такива икономически и финансови загуби е сравнима тази ситуация с голямата депресия в Щатите преди 100 години. Така че тук трябва естествено за безработните, да, това, което се обсъжда, да им се повиши минималното дневно обезщетение на 12 лева, сега за бюджет 2021, мисля, че е правилно. Освен това за пенсионерите, да, по 50 лева месечно, също и да се актуализират пенсиите, да, това също ще бъде добре, според възможностите на бюджета. За майките, за децата, защото в крайна сметка още повече ще пострада демографията сега тази година в България. За това, защото ние без друго имаме неблагоприятна демографска тенденция за ускорено намаление на населението, но и тази криза ще окаже също влияние хората да се въздържат тази година от това да имат деца, нали? Или да отложат, примерно, плановете си семейните за следващата година, за по-добри времена. Така че е добре да бъдат подкрепени тези, които са семейства с деца, родители с деца. Сега, разбира се, в момента България се намира в една ситуация, според мен, на достатъчни възможности финансови за посрещане на някои такива социални разходи, тъй като ние наскоро взехме един голям общ 5 милиарда лева дълг, който е всъщност два заема облигационни. Единия за 10 години, другия за 30 години, съответно за по 2,5 милиарда лева. 1 милиард 250 милиона евро всеки един от тях. На сравнително ниски лихви, да, изгодно, защото са ниски лихвите на световния пазар. Въпросът е, че особено този за 30 години ще се плаща и от нашите деца, пък вероятно и от нашите внуци. Съотношението на държавен дълг към брутния вътрешен продукт може би ще се дигне малко от под 20%, колкото беше преди взимането на тези заеми, до около 25% в края на тази година. Имаме фискален резерв, който в средата на годината беше около 10 милиарда лева. Сега се е увеличил. Трябва да видим, статистиката още не е излязла, но вероятно една голяма част от тези пари, които взехме 5 милиарда от облигационните емисии, те ще отидат поне временно в фискалния резерв и ще се отчетат там, преди да бъдат след това разходвани. Нещо, което е необичайно и едва ли е добре да продължи като практика, е да реализираме такива излишъци по консолидираната фискална програма, т.е. бюджетен излишък, какъвто имахме в началото на годината. Няма нужда да реализираме излишък и да пестим в време, в което всъщност трябва да харчим. И това ни каза и Кристалина Георгиева, госпожа Георгиева,
шефа на Международния валутен фонд, който каза към правителствата: харчете, но пазете квитанциите, пазете фактурите, за да може да знаете за какво сте ги похарчили тези пари сега. Дефицит. Ще имаме дефицит, няма как, на годишна база. И то нашия дефицит е сравнително малък, сравнен с дефицитите, които могат да реализират държави, като Италия, например, или Испания, които са в значително по-тежка ситуация. Едно голямо събитие се случи, юли месец бяхме поканени и приети в механизма, валутно-курсовия механизъм ERM2, както ние обичаме да казваме, чакалната на еврозоната, въпреки че това не е чакална, това е място, където ще трябва много работа да свършим, а не просто да стоим да чакаме. И това е благоприятно, тъй като къмто април Фич ни беше дал не много добра перспектива за рейтинг и не ни беше увеличил рейтинга. Към май Standard & Poor's също даде негатив аутлук с рейтинг неувеличен. Обаче след като се случи това нещо юли месец и влязахме в ERM2, ето сега октомври Moody's излезе с апгрейд, с увеличение кредитния рейтинг. Тоест рейтинговите агенции са готови да ни дадат кредит на доверие в момента за това, защото сме член на еврозоната и ще гледат много внимателно ние какво правим от тук нататък, за да продължат да ни дават по-добър рейтинг, а да се задържим на това ниво, примерно след 6 месеца, като имат преглед на състоянието. За 2020 нямаме големи плащания по стари дългове. За 2021 е около 100 милиона към момента това, което се очертава. Чак от 2022 започват тежките плащания. 2022, 2023, 2024 по 3 милиарда лева годишно. Така че до тогава имаме време да разумно да управляваме публичните си финанси и нивото на дълга. Бюджет 2021 непрекъснато всеки ден излизат нови неща, свързани с бюджет 2021. Сега за пенсиите споменах, да се осъвременят, включително нали, тези, които са към 31 декември тази година, към 1 юли до година да се осъвременят с 5%. Има за и против тук по този въпрос. Естествено, винаги критиката за осъвременяване към средата на следващата година е, че за пък първото полугодие на 2021 година инфлацията, макар и ниска в момента, но ние не знаем как ще се развие тя през следващата година, може да изяде част от тази индексация. И всъщност да не е 5%, а реално да е по-малко. Ще има продължаване на добавките по 50 лева на пенсионерите за първите 3 месеца на 2021. Разбира се, тази добавка си продължава и сега, октомври, ноември и декември, така че общо се получат 6 месеца на добавки по 50 лева. 3 месеца в 2020 и 3 месеца в 2021 година. Аз пак искам тук едно предложение, правя мярката 60/40 да не свършва само до края на 2020 година, ами така както продължават и пенсиите по 50 лева месечно за 2021 година до края на март, така да се продължи и за 3-те първи месеца на 2021 година мярката 60/40. Тя е много полезна за бизнеса, за спасяване на фирми и работни места. Увеличаване на минималната пенсия 300 лева, това беше заявено отдавна, от сегашните 250, които станаха в средата на тази година, така че общо взето през 6 месеца имаме с по 50 лева увеличение на минималната пенсия, а също и максималната пенсия увеличение с 220 лева от 1200 на 1440 лева. Дневният размер на обезщетение за безработица на 12 лева, да, необходимо е, защото всеки от нас може да сметне, нали, примерно колко е това като месечна компенсация, и за много хора, които са се осигуряли на минимална работна заплата, е много важно какво всъщност ще получат от фонд безработица, за да не са някакви символични суми. Така че 12 лева на ден мисля, че е добро. Увеличаване на минималния осигурителен доход от 610 на 650, то е продиктувано от идеята да се увеличи и минималната работна заплата от 610 на 650 лева, 40 лева отгоре. Тук предполагам, че ще има доста ожесточен дебат между работодатели и синдикати за това каква е възможността на работодателите в реалния сектор да ги плащат тия увеличени минимални работни заплати. За публичния сектор, общо държавата взима отношение и поема отговорност за увеличението на заплатите, но
в реалния сектор не е така и това ще се посрещне вероятно противоречиво като предложение. Също за максималния осигурителен доход се запазва. Сега, тук имаше предложение за увеличение на максималния осигурителен доход, за да се стимулират хора с по-високи доходи да си декларират и да си плащат, нали, на реалните доходи и оттам да получават един ден и по-висока пенсия. Но пък това е от гледна точка и на осигурителните ни системи възможността дали могат да поемат последствия тези разходи, така че е преценено за момента това да се задържи. В планираните разходи за пенсии виждаме 12 милиарда и 340 милиона са предвидени за 2021 година, като това е над 10% от прогнозирания брутен вътрешен продукт. За същото време тази сума, предвидена за пенсиите, вероятно ще бъде на около 50% дефицит. Тоест няма да стигат осигурителните вноски, за да се плати тая сума, общата за пенсиите, и половината от недостигащата сума ще трябва да се осигури от републиканския бюджет с трансфер от данъци, нали, което не е добра практика и трябва да се стремиме да намаляваме този голям дефицит, който имаме в пенсионно-осигурителната си система. Сега, това, което също беше оповестено е 30% увеличение на заплатите на държавната администрация. Още 1 милиард лева за финансиране на 60 на 40, затова казвам, че е добре тази мярка да продължи първите 3 месеца на следващата година, тъй като подписахме по програмата SURE, нали, от която ще получим този милиард допълнителна помощ през схемите на финансиране на Европейския съюз. Така, сега какво още би могло да се направи? Примерно за ДДС-то, храни и лекарства. Това би облегчило потреблението, даже би го увеличило на храни и лекарства, ако се опитаме да направим диференцирано ДДС, намалено ДДС за ДДС и лекарства, за храни и лекарства, така както е в повечето държави от Европейския съюз. Например, в Германия млечните произведения са на 5% ДДС, млеко, сирене, кашкавал, а в Гърция лекарствата са на 5% ДДС. Тоест има много голяма практика за храни и лекарства на намалено чувствително ДДС от това, което имаме в момента. Друга антикризисна мярка за малък и среден бизнес и за общини. Да се помисли за вдигане прага на регистрация по ДДС. Какво имам предвид? Да отиде до 100 000 лева годишен търговски оборот по ДДС, да не се регистрират фирмите. Само тези, които надвишат 100 000 лева годишен търговски оборот, да имат задължение да се регистрират по ДДС. За другите, които са под 100 000 лева годишен търговски оборот, да си плащат патентни данъци в общината по закона за местни данъци и такси. И така общините веднага ще привлекат един нов ресурс от платени доста патентни данъци, което ще им оправи бюджетите на общините. Тоест това е едно реално диференциране и една реална, едно реално даване на местното самоуправление на възможност за автономност в попълването на своите бюджети, тъй като в момента доста общини страдат, няма достатъчно собствени приходи от данъци. Освен това, въвеждане на ускорена амортизация, тук трябва да се прегледат всички тия амортизационни таблици, които биха могли за по-кратко време да дадат възможност на фирмите да генерират реално кеш в края на годината за техни реинвестиционни намерения. От страна на подоходното данъчно облагане, преките данъци, би могло, и това отдавна го говорим в България, да се въведе така наречения необлагаем минимум. Тоест, запазва се 10% плоско данъчно облагане, но се въвежда необлагаем минимум за хората, които са на минималните работни заплати. Този необлагаем минимум да бъде малко над минималната работна заплата, примерно 610 или ако стане 650 лева. По този начин ще остават повече пари за потребление в нискодоходните групи в нашето общество. Така че
ще се получи един такъв комбиниран ефект. От една страна увеличение на минимална заплата с 40 лева, от друга страна освобождаване отдолу на 60 лева месечно, примерно, от необлагаем минимум, и остават едни 100 лева, приблизително 80-100 лева в хората, нискодоходните, които са на минимални заплати, които ще отидат голямата си част в потребление, плащане на сметки, купуване на неща от магазините, и въобще това е събуждане на потребителското търсене. Сега, тук за компаниите се забелязват някои недобри тенденции, които още започват дори и от 2019 година. Сложил съм ги, те са от Българския търговски регистр, нали, за да се види тенденцията. 2016 като че ли е така годината с най-голям ентусиазъм от страна на бизнеса. Най-много новорегистрирани компании тогава. Обаче след това този брой непрекъснато намалява и ние виждаме, че към средата, към август 2020 година, броя на новорегистрираните компании е повече от 2 пъти по-малък. Тоест намалява инсентива, намалява желанието да се прави нов бизнес. Хората са доста предпазливи и за първи път от 5 години броя на новорегистрираните компании може и да не достигне 50 хиляди до края на 2020 година. Твърде вероятно е да е така. Тоест това е едно доказателство колко предпазлив е бизнесът в момента. Другото е неактивните компании. Пак 2016 е годината, в която се наблюдава най-голям спад на неактивните компании, обаче след това започва постепенно да се увеличава този брой и за 2020 вероятно ще имаме рязко увеличение, ще достигнем вероятно стойностите от преди 10 години, от миналата криза, когато една доста голяма част от компаниите просто ще спрат да работят. Те може да не са фалирали, но няма да отчитат реални търговски обороти. Сега за компаниите в несъстоятелност тенденцията е същата. Тоест до 2016 имаме намаление на компаниите в несъстоятелност, след което се очертава един вече период след това на постепенно увеличение, като вероятно сега 2020 година, за съжаление, много компании ще бъдат в несъстоятелност. Фалит и несъстоятелност, ще се отвори много работа на всички синдици, ликвидатори и така нататък, и също време неприятности за собствениците на тези компании, акционерите и за служителите на тези компании. Най-накрая искам да прочета нещо, което каза наскоро госпожа Кристалина Георгиева, и аз споделям напълно нейното мнение. България не може да си позволи лукса да избира какво да финансира приоритетно в бюджета за до година. Социални политики или подпомагане на реалната икономика. Значи тук балансът е много тънък. Ако искаме да избегнем риска от трайни последици от пандемията, не можем да избираме. Много е важно да не се спира с подкрепата за фирмите и домакинствата, за да избегнем катастрофално свиване на икономиката. Световната икономика е започнала своето изкачване от дъното, но пътят ще бъде неравен и несигурен. Макар прогнозата да е по-малко песимистична, наблюдаваме безпрецедентен отрицателен растеж. Според прогнозите на Международния валутен фонд ще има частично възстановяване до година. Частично. Бюджетът за 2021 година трябва да бъде ориентиран изключително към икономическото възстановяване и опазване от трайните негативи, предизвикани от разпространението на коронавируса. Проблемът е, че това няма да е достатъчно да ни върне в предкризисните нива от 2019 година. И в този смисъл трябва да сме наясно, че ни очаква влошаване на стандарта на живот на почти всички държави. Кристалина Георгиева, управляващ директор на Международния валутен фонд. Това беше и края на моята презентация. Благодаря ви за вниманието. И аз бих искал да благодаря на господин Галабинов. Въпреки че нашата сесия е научна, мисля, че да поговорим за икономическите аспекти, тъй като живота не е само коронавирус, а икономиката движи всички неща и подкрепя изправянето с коронавируса. Сега виждам, че имаме въпрос от доктор Макавеев и доктор Попова. Доктор Макавеев и доктор Попова, имате думата. Евгений, включи си микрофон. Ало?
Чувате ли? Да. Господин Галабинов, Евгений Макавеев съм от Центъра за оценка на риска. Направи ме впечатление една ключова дума, която използвахте във вашата лекция, а именно несигурност. Бихте ли изчакали за малко, тъй като има проблем? Доктор Макавеев, може ли да повторите вашия Готово ли е? въпрос? Споменахте, господин Галабинов, една ключова дума, която ми направи така доста сериозно впечатление и с която дума ние работим в Центъра на оценка на риска, а именно несигурността. Несигурността в условията на тази безпрецедентна не само здравна криза, тя е вече социална, икономическа и така нататък криза. Вие споменахте, че БВП-то се е понижило с няколко процента. От друга страна, документите по зелената сделка на Европейския съюз на малко по-дългосрочна база планира увеличение на БВП-то с 0,5% за целия Европейски съюз и създаване на около 700 000 работни места. Как бихте коментирали тези показатели, тези намерения при условията на тази несигурност? Благодаря. Да, благодаря за въпроса. Сега, зелената сделка беше едно много добро намерение в края на 2019 година, когато все още ние не бяхме изобщо наясно какво ще ни сполети. С оглед на тези развития, които се получиха тази година, 2020 година, разбира се, много неща, включително и в бюджетирането на Европейския съюз, се промениха. Ние виждаме и за периода 2021-2027 година, че настъпиха някои размествания в приоритетите за бюджетиране, но все пак Европейския съюз и Европейската комисия не се отказа от зелената сделка. Тя продължава да бъде актуална, това продължава да е тема и въпреки корона кризата, Европейския съюз е твърдо решен да може да осъществи в годините този преход към по-зелена, да кажем такава споделена, рециклираща и въобще кръгова икономика. Сега, специално за България ние знаем, че тук има някои предизвикателства, свързани с енергетиката, с въглищните ни централи. Имаме предизвикателства по линия на зелената сделка и с други индустрии, с които трябва да направим преструктуриране. В момента Европейския съюз, ако се сравни дори към 2019 година, в световен мащаб е направил малко под 40% от общите социални разходи за целия свят. Тоест тук в Европа ние по различен начин подхождаме към нещата. Очевидно е, че Европа и Европейския съюз е най-социалното място на света. Дори сравнено с Щатите или с Азия. В същото време тази зелена сделка, тя допълнително и натоварва с разходи, защото целият този преход трябва да бъде финансиран по някакъв начин. Намеренията са много добри, но се оказа, че в доста индустрии някакси в сметката не се връзва, трябва да се направят доста разходи, за да се стигнат целите за това позеленяване на икономиката. Така че това ще е много труден баланс от гледна точка и на сегашната ситуация, но факт е, че Европейския съюз и Европейската комисия не се отказаха. Тоест аз продължавам все пак да си мисля, че тези намерения ще станат и че, надявам се, корона кризата от второто тримесечие на следващата година вече ще се почувства едно рекавари, едно възобновяване, преотваряне и така, корекция на икономиките, както на глобалния икономически растеж, така и тук в Европейския съюз и в България. Аз съм привърженик лично на зелената сделка. Мисля, че, пак казвам, намеренията са много добри. Но
практическото осъществяване ще бъде много трудно и баланса на разходите. Благодаря на господин Галабинов. Имаме ли други въпроси към него? Имам аз един. Доцент Иванов? Да. Той по-скоро не въпроса ми, коментар, понеже се очаква държавата да подпомага всички сектори. Трудностите ги знаеме, ама като че ли ми се струва, че недостатъчно използваме и механизмите на споделената отговорност между държавата и фирмите. Поне в нашата област е така. Ние даваме субсидии, помощи, но когато опре до, примерно, застраховането на субсидиите и на помощите, тук вече са препоемени и казваме, добре, ето ти пари, развивай бизнеса, обаче, примерно, застраховай си животните. Или застраховай си продукцията, или застраховай полетата срещу градушки. И тук срещаме големия проблем. А го има във всички държави. И сега изведнъж се получава така. Ние от една страна, говоря като представител на държавата, хем трябва да осигуриме помощта под различни форми. Дали ще е субсидиране на продукция, дали директни помощи, дали обвързана подкрепа или там каквато идея, дали е корпоративен данък, дали е акциз върху газьол, най-различни. И когато дойде момента да кажем, добре сега, ти, нали, за да си обезпечен, макар и малко от малко, и не утре от други ден, като се случи някакво събитие, отново държавата да извади пари и да обезщети вече субсидирана продукция, вече платени и става двойно плащане. Така че тук ми се струва 2-3 думи да кажете какво мислите по този въпрос. Аз мисля, че категорично трябва тук да се следва европейската практика, а тя в общи линии е, че когато се подпомагат по различни програми земеделски производители, животновъди и така нататък, естествено, че се иска от тяхна страна да проявят достатъчна грижа, грижата на добър стопанин, нали, към тяхната продукция, животни и така нататък, да ги застраховат, разбира се, и да положат максимални усилия, нали, това да не са някакви формални само така актове на както казваме, отбиване на номера, нали, все пак да има нещо. Не, това да бъде реално, за да може в такива моменти да се подпомагат и по този механизъм. Още повече, че България тук, освен корона кризата, която сега е актуална, но ние си имаме други проблеми, свързани и с климатичните промени, засушаването, което се наблюдава. Нали, това е един риск, който много трудно се пласира и се застрахова за суша. Нали, той е катастрофичен риск. Другото са, нали, естествено, по животните пандемиите и заболяванията, които могат да се застраховат, нали, от тези заболявания, могат животните. За посевите могат да се застраховат от измръзване, също от нали, наводнение и така нататък. Така че да, аз поделям мнението, че всички стопани трябва да са достатъчно отговорни, след като им се помага по програми, държавни, европейски и други, те да имат достатъчно доброто отношение да застраховат продукцията си и нещата, които им се финансират. Благодаря на господин Галабинов. Да, така е. И с климатичните промени, които настъпват, ние имахме една друга научна конференция, която беше посветена на климата, по време на която доста активно дискутирахме всички тия въпроси, но както вече казах, те не са и икономическите въпроси не са изключени от цялостната картина, ако мога така да кажа, на обществото. Ако нямаме други въпроси към господин